Да, здравейте! Искам да ви покажа двустаен полупартер. Да затворя само вратата входната. Полупартер е помещението, вкопано е половината в земята. 2 стаи в Левски. Това е спалнята. В момента има 2 легла. Едното е единично, другото е двойно, с двоен матрак. И гардероб с... Ето това е едната стаичка. Другата стаичка, това е коридорчето. Така. Хладилника се пада тук в една нишичка. Имам някои почистващи материали тук. Това е банята. Така. Навсякъде има прозорци, които се отварят, и това е холчето. Така, ако се интересувате, може да ми звъните. Има пералня, сушилня. Ето ги. Отделни машинки са. Има и печка с фурна. А този диван се разтяга. Разтягателно е диванчето. Тук също има прозорци. Така, ако някой иска, може да ми звънне.